Здравейте, мияци, тук е Crazy R и днес ще си говорим за Deadpool и Wolverine. Всички знаем колко як, всички сме наясно колко каква невероятна работа свършиха Райан Рейнолдс, Хю Джакман и Шон Леви. Обаче не е най-доброто на Марвел. Сега, преди да сте спрели видеото или да ме хейтете, искам да кажа, че е второто най-добро на Марвел от Endgame насам. Сега няма какво да се лъжим, след Endgame насам всичко, което Марвел прави е или окей, или направо зле. Първите неща, които срещам, където гордо ми харесаха, бяха Shang-Chi, но то дори посредствен просто беше нещо по-различно. Moon Knight много ми хареса, но всичко останало е зле, е или зле, или посредствено и нищо не мога да сетя сега. Сега да речем последния Spider-Man, който беше, като изключим появата на Andrew Garfield и Tobey Maguire и на всички тези стари злодеи, сюжетът е мех, нищо особено, там ме разчитаха на носталгията. Той е в Deadpool и Wolverine, и ако има фен-сервис и нали носталгия, но е направено перфектно. За мен лично една идея по-добро от Deadpool и Wolverine е Guardians of the Galaxy 3, защото там имахме много добър злодей, историята беше доста добра и вълнуваща, имаше страшно много емоция, многократно ще я да се разрева там от някои сцени, знаете за кои говоря. И като цяло беше наистина невероятен филм и поздравления на Джеймс Гън и компанията. Сега, защо Deadpool и Wolverine е една идея, наистина една много малка идея, по-слабо от Guardians of the Galaxy 3, са няколко неща. За мен... естествено. Защо всеки път, като тръгвам да записвам, някоя котка ще почне да прави проблем. Ти сега нещо мъркаш. Не знам дали камерата е хвана. Ти толкова нескочистит на частотна мялко нимаш, че направо няма на къде. Яла да покажа тук, яла да покажа тук. Я се покажи на твоите фена. Това е истински джагърнот. Добре. Това беше Ерза, между другото. За тези, които от вас не знаят, напълно скоро време да се появява в някой клип, като идея. Та най-сериозният минус за мен лично в Deadpool и Wolverine е злодея. Защото хем Парадокс е злодей, хем тази Касандра Нова е злодей, но двата са безинтересни. Даже Парадокс е една идея по-добре, защото беше нали малко комичен, но Касандра Нова... аз ли са нещо не ми е наред, но като цяло не харесвам такива герои и злодеи, които са толкова силни, че с едно штракване могат да те изпепелят от вселената. Като цяло ме дразнеш. Главно заради самите сили. Да, познавам, че буквално си тем подобни, но пак казвам, не ме кефа такива герои и злодеи, които са просто штрак, айде аз съм много силен, мога да те изпепеля за секунди. Но едно нещо ги признавам за избора на актрисата е, че много добре направиха грима и като цяло да прилича на Джеймс Макавой и неговия Чарлз Екзевиер, за това, което нали е волът. Друг минус, който бих посочил, едно от кемеотата и нали фен сервиса е Джагърнот. Много, ама много исках Винни Джонс. Според Райан Рейнолдс се опита да го привлече Винни Джонс, като нали, така да се покаже пак като Джагърнот, но според той просто не иска повече да бъде свързан с тази роля. Мисля, че поради тази причина и Лив Шрайбър не се върна като Сабертут, защото все пак Лив Шрайбър си е Лив Шрайбър, но там имаха все пак, нали, ако такъв е плана, добър план Б, да вземат OG Сабертут, който ще все пак си е, нали, първите един-два филма на X-Men са много добри, няма какво се обажа. Но пък това е друг минус, който имам с филма, е, че самата битка между Wolverine и Sabertooth беше изключително кратка. Може би актьора на... Да, отворил съм прозореца, защото иначе е много жега, така че може да чувате малко софийска градска среда с ревящи бебета, трамваи навсякъде и какво не не. Извинявам се, за което не са моите деца, моите деца са при баба си и дядо си. Да, много кратка беше битката между Wolverine и Sabertooth и просто предполагам, че защото актьорът може много възрастен и не може много да се движи, или просто бъде комично, мен беше малко разочароващо, защото като Deadpool, съжалявам пак котката, като Deadpool каза, хората чакаха 20 години за тази битка и накрая беше буквално за 2 секунди. Въпреки това имаше много добър фен-сервис в... във филма. Самата история е доста интригуваща, но не е нещо мега уау. Но това, което признавам на филма, нали, Deadpool и Wolverine и Върколака, е, че темпото е много добро. Тези 2 часа въобще не се усетих. Почти силно дни 90-95% от останалите сериали и филми на Marvel се влачаха една идея повече и можеха да се кръстят с поне 20-30 минути.
Но тук тези 2 часа просто бяха перфектно пейснати, имаш екшен, имаш спокойни моменти, комедия, пак екшен и така, много добър баланс. Сега поговорим за яките неща, които са много, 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 много. Направо ще започнем още с интрото, когато показаха всички надписи. Това може би е най-гениалното интро за филм. И тук цял филм е направен за по-старото поколение киномани и фенове на Марвел, където използват хем, нали. Даже имаше гавери с Gen Z и с всяки такива по-модерни простоти. Тогда, като казах, с това с N-Sync, интрото е жестоко. Та хореография и по ритъма, 3D ефекти, така се появяха надписите, изключително креативно нещо създадоха целият екип. Всички тези Breaking the Fourth Wall, нали, са супер жестоки, как този Deadpool се гаври с Fox, където не се разби главата в камерата, че отива в Дисниленд. Че аз съм, нали, Исус Марвелски, също много добър превод, by the way. Битките жестоки, естествено, между Deadpool и Wolverine, хореографията е много добра. А, чакайте, като казахме бойна хореография, тук сетих още един минус. Битката, когато нападнаха пак Касандра Нова и когато дойдоха, знаете кои, нали, страхотни кемиота. Там имаше прекалено много такива резки кътове, много бързане, така тем подобни, много мраза такива екшън сегменти от филмите. Можеха една идея по-спокойно, но пак добре направена бойна сцена. Та да се върнем на хубавите моменти. Химията между Хю Джакман и Райан Рейнолдс е изумителна. Още когато обявиха филма, бях изключително хайпно, защото Deadpool и Wolverine са ми в топ 3 любими герои заедно с Iron Man. И когато биха, че Хю Джакман ще се завърне, просто бях това само Райан Рейнолдс може да го направи. Та да, трябва да поговорим естествено за кемеотата. Ще започна с най-яките, а именно Електра, Блейд и Гембит. Жестоко. Електра ми е окей, смисъл, аз не съм гледал Електра, не ме кефи актрисата Дженнифър Гарнър, но когато излезе Уесли Снайпс, буквално станах от стола и бях what the fuck, защото аз въобще не го чака, че той ще се завърне. Защото аз съм чел, нали, него изказване, че би се завърнал като Блейд и така нататък. И по принцип аз очаквах, че ще покажат този Махарала Али, никой не мога да му кажа първото име, ще ме прощавате, аз винаги си го казвам така или просто Али. Ще бъде готина закачка да бяха го вкарали и него, да покажа, че Марвел все още не са се отказали от филма му. Те няма да се откажат, в смисъл, те вече са го наели, подписали са договор и да не се възползват, ще е голяма срамота да изпуснеш такъв, нали, такова голямо име в Холивуд. Такато иде. И Ченнинг Тейтъм като Гембит, това е жестоко, най-накрая го видяхме, защото Пича се бореше с години да си получи своя филм, но не се получиха нещата. И сега се надявам по-често да го виждаме в марвелските филми, дори да си получи собствен филм, ще бъде жестоко. Сега не ги показаха, че са живи, но най-вероятно са живи, щом успяха да върнат тази X-23. Така че най-вероятно са живи. Ако искат, ако имат желание, ще ги върнат със сигурност. Но си и всички. И това с Хенри Кавил. Това просто. Четох, че има такава възможност, но и вярвах, че ще се случи, но въпреки това беше жестоко да го видя. Единствено мият, че беше толкова кратко. Исках малко повече да се размятат някои тупаници. И може би като показаха и Хълк, и Wolverine, там беше перфектният момент да покажат култовата сцена, където този Хълк разкъсва Wolverine. Все пак това си е легендарен комиксов момент, но като иде. Битката с всичките Deadpool-и е уникална, където, нали, с лоншот така и музиката те хайфа буквално. Всеки един момент, нали, последните битки, откато нападнаха Касандра Нова и там, където Блейд каза, че винаги ще има един единствен Блейд, това беше жестока гавра. Но тогава, до края на филма, бях постоянно на ръба на седалката, жестоки шегички, кемиота, съспенс, екшен. Много добър филм направен, просто Райан Рейнолдс обожава този актьор, този герой обожава сорс материала и това става, когато обичаш сценария, обичаш работата си, обичаш героя си. Защото Марвел през последните години просто очекват и ние такива квадратчета, да покажем по-различни хора, индивиди и така нататък, но никога не се страдат да направят нещо качествено. Но все още страдат от качествен злодей. Много малко наистина злодей има във всички марвелски филми, ама наистина малко са на брой. Така че за Deadpool и Върколака давам 9,5 от 10, главно не давам 10 заради слабия злодей, защото беше малко дженерик. И нейното основание, значи тя е хем щастлива, че е в The Void и че си контролира ръкаци иска, също време след това иска да унищожи всички останали измерения, всички останали такива, нали, таймлайнс, времеви линии. И пак да си, и накрая да остане само пак да водите, ама ти тогава пак ще си контролираш да води. За какво си правиш труда
да заличаваш всички времеви линии. Може би по... Айде, обяснявам го с целта, че той иска да убие TVA, защото те, нали, те искат... Точно не TVA, Парадокс иска да се отърве от нея, но ако Касандра се беше отървява, се отърве от този Парадокс, TVA щяха да се такова засенат и щяха да пак да подгонят Касандра нова. Не знам. Можеше ще да бъде яко да бяхме видяли малко по-детайлно какво се случило, нали, как изстрелват мутантите, но пак хубаво, че сам ги чувахме така в далечината в главата на... на Логан. Не, като цяло много добър. И после актьорската игра на Хю Джакман има някои моменти, които са просто жестоки. Там в колата, където се караха с Дедпул, там където разказваше своята история, как са умрели Хиксмен. Не, много добър филм. Много добър филм. Така, историята не е нещо мега вау, на самото представяне, самата актьорска игра и пейсинга е изумително. Едно от най-добрите неща на Марвел през последните години. Но въпреки това, Пазителите на Галактиката 3 е най-доброто за мене от Marvel след Endgame. Това е лично мое мнение. Значи като цяло да обобщя, не ми хареса злодея и липсата на Винни Джонс и до някаква степен Лив Шрайбър. Айде по-скоро Винни Джонс, защото исках Винни Джонс да каже I'm the Juggernaut, bitch! А какво ми хареса? Значи историята. Може да не е нещо мега грандиозно, мега вау, но е много добре представена. Песинга топ. Нито един момент не ми се стори някакъв досаден, бавен или скучен и не иска да си ходя от киното. Щом вече го гледах два пъти, значи наистина е добро. Химията между Хю Джакман и Райан Рейнолдс е невероятна. Само те могат така да докарат такова страхотно дуо на екран. И просто се личи колко се забавляват хем по време на филма и хем при промотирането на филма, като обикалят света и го рекламират. Заедно с Шон Леви те са изградили някакво невероятно приятелство, просто се кефат, че са заедно и са го направили този филм. Айде да не забравим кемерата. Уесли Снайп като Блейд, Дженнифър Гарнер като Електра, този Чайни Тейтъм като Гембет, в смисъл всички тези мим с неговия френски акцент е жестоко. И с неговия френски, то даже не само френски акцент, като цял неговия френски. А и дори с Крис Емас въобще не го очаквах и като каза Flame On, просто носталгията и жестоко. И целият саундтрак с NSYNC и Madonna, топ филм. Като казах, не е най-якият филм на Марвел, но втория най-якт филм на Марвел след Endgame. Така че какво вашето мнение за филма Deadpool и Върколака? Аз лично го гледах два пъти, тази се чу да го гледам трети път, ще видя вие колко пъти го гледахте до момента. Да, напишете вашата оценка, вашето мнение, какво ви хареса и какво не ви хареса. Сигурен съм, че всеки, който ще каже, че 1000 от 10, вярвам, че има някакъв минус за вас и искам да го чуя. Да започнем някакъв разговор долу в коментарите. Извинявам се за кликбейтовското заглавие, но някак си иска така да ви привлече повече вниманието да чуете моето мнение за това, за този шедьовър. Също извинявам се, че 3 седмици ми нямаше никакво видео, просто много трудно, а и нещо, не знам, в депресия ли съм или какво, просто няма толкова много желание за игри и за видеа, но въпреки това една малка част мене все още изпитва удоволствие в тези неща и затова така все още продължавам. Няма да се отървете скоро време и толкова лесно от мене. И отново извинявайте за цялата градска среда. Така че да, това е за това видео, какво вашето мнение, напишете в коментарите, оставете лайк, споделете с приятели и познати и ако сте нов канал, ще съм благодарен да се абонирате и да кликнете камбанката, ако желаете още таки видеа и много други от мен, CrazyR. До следващия път, чао! Оп, чакайте! Сети се още една цена, която много яче не я направиха, надявам се да направят в бъдеще, когато се срещнат пак Deadpool и Върколака, да бяха взели сцената от играта, където Deadpool бие шамари на Wolverine. Това ще бъде жестоко. Даже можеш като когато примерно Уолверин да беше се напил зверски и Дедпул да почне убие шамарите. Това беше перфектният момент. Шон Леви, викни ме за продължение. Като идея, това за този клип. До следващия път. Чао!